В заданието такова, каквото е изготвено за изготвяне на документация за обявяване на Национален парк Българско Черноморие, в частта на териториален обхват е описано на какво не са предмет на обследване в рамките на този парк. Зачитам. Не са предмет на проучването територии, попадащи в регулацията или в околовръстните полигони на населените места и урбанизираните територии. Много държа да получим като Общински съвет Варна изходните данни, които МОСВ е дало на екипите, разработващи този проект, такъв какъвто е внесен, във връзка с нанасянето на урбанизираните територии. Обяснявам защо. За територии, за които имаме екологична част, съгласувана с положително становище на МОСВ, данните се съхраняват в това министерство. Тоест, при изготвянето на този материал би следвало от страна на МОСВ, плащайки тази разработка, защото вие сте я приели, да им дадете правилните изходни данни. В този смисъл, ние като община Варна, в защита на интересите на нашето устройствено развитие, искаме да знаем какви изходни данни давахте на този екип.